правим проверка на зимопочистваща техника, дали са подготвени за зимния сезон, дали машините са в изправност и дали съответно имаме всички необходими фракции, които се поставят по време на заледявания и на зимния сезон. Знаете, че за съжаление сега събота и неделя го дават да вали, снеговалеж се очаква да има и в Стара Загора, така че сме длъжни да направим тази проверка. Другото важно нещо, което трябва да кажем е, че структурата на звено ОКД в момента ръчните снегорини се проверяват, тестват се да бъдат в готовност. Заедно с господин Тодоров и с инспектората сме готови и за събота и неделя ще има дежурни. Ако се наложи, да можем да реагираме веднага. Има ли всичко необходимо? Към момента имаме всичко необходимо. Проверката тук показва, че машините са в изправност. Сега ще отидем да видим фракциите. Работим се по един и същи начин. За наша радост миналата година знаете, че нямаше толкова снегове в града, но в крайна сметка знаем назад във времето какво се е случило в Стара Загора, да се надяваме, че няма да имаме изненади. Почистването на тротуарите е ангажимент както на почистващата фирма, с която работим, и на собствено принадлежащите зони. Тоест там, където хората живеят и тротуара е пред тяхната кооперация, също трябва да се ги почистват. Търговските обекти по същия начин. Естествено, когато тук е важно да уточним, че когато имаме извънредна ситуация, заедно с хората от звено ОКД и с почистваща фирма, се работим заедно в екип и си помагаме, за да можем да приведем града в добър вид максимално бързо.